Здравейте! Включвам се малко в странна обстановка, но реших да направя един лайф апдейт. Не знам защо, чакайте само да си взема нещо за пиене. Реших да направя един лайф апдейт, в който да ви разкажа какво се случва последно време в моя живот, защото малко изчезнах от социалните мрежи. И това е така, защото просто не мога да смогна с цялото ежедневие и просто понякога забравям да си изкарам телефона или да снимам. Или в същото време, вместо да снимам, телефона ми е заед с това да говоря с някой по него, защото просто целият ми живот, целият ми бизнес, всичко се върти в моя телефон. Така че, да, сега набързо ще ви разкажа какво се случва, къде изчезнахме, какво правим, какво ще правим и така нататък. Много ми е странно така. Много ми е странно така, как трябва да говоря. Но какво се случва? Случва се това, че тениските вървят много успешно и съм изключително благодарна на всеки един от вас, който си поръчва и ни препоръчва тениските с персонализация. Баща от година, 2024 е тази. Имената с ръчишките на децата отзад на гърба буквално станаха бестселър. И общо взето ежедневно се занимавам с това. Даже сега ще ви издам една тайна. Обмислям да направим билборди по големите градове и така възлови точки в градовете. Смятам, че ще се получи много готино. Сега чакам всъщност оферти и така повече информация как може да се случи това нещо. Оглеждам се за някакви помещения, които да вземем, някакво помещение, което да ползваме за склад, защото общо взето, както онзи ден аз казах на Николай, ние буквално живеем в склад, защото в този апартамент няма нещо, което да няма. Тъй тук живеем все още. И сигурно сега задавате въпрос с всички тези бизнеси, какво се случва с къщата. Общо взето, когато работиш за себе си, горещо ми е хора. Общо взето, когато работиш за себе си, сам си си шеф и сам си си роб. И нямаш никога пари, никога не ти стигат пари за теб. Още повече пък да спестим нещо така странично за къщата. Вървят нещата, просто не сме пускали епизоди, защото не се случва нищо по-различно от това, което до момента сте видяли. Плуват си в момента, оправят стените, тъй като имаше много подкожушени. Какво друго правят? Много неща правят. Покрива преглеждат, сега ще започнат да оправят двора, поръчахме си ограда, чакаме панелите за покрива на новата част. Всъщност, знаете ли, че ние ги чакаме от март, хора? От март месец ги чакаме, просто фирмата, с която решихме, че ще работим, ни лъже всеки месец. Те буквално не ни трябваха толкова спешно, затова и не сме им давали зор. Но пък да ви кажа, тук последните два месеца наистина просто ни побъркаха от лъгане, защото от последните два месеца тези панели ни трябват спешно и всеки ден, всяка седмица ти казват следващата седмица и те така и не пристигат. За съжаление обаче, ако ги поръчаме на друго място, в момента всички са в отпуск, защото е август и започват да работят чак през септември. Оттам пък ви трябват поне още 2 месеца за изработка на тези неща и затова така надеждата крепи глупака и ние все още си мислим, че фирмата, с която сме започнали да работим, ще ни донесе панелите. За сега са ни обещали вторник наистина да са тук, днес е петък. Моля се наистина това да се случи, защото това в момента много ни стопира работата, тъй като трябва да затворим холската част. Т.е. когато сложат покрива, трябва да се направят отстрани и стените, да се поръчат до грама и да започне да се работи по пода. Общо взето, първият етаж е готов, само трябва да се направи банята, т.е. те са изградени, трябва да се сложат плочки и така нататък. Направили сме я до ключ буквално, защото сложихме една входна врата, която вие най-вероятно все още не сте виждали. А в момента работят по подземния етаж, там шпакловат и всякакви други неща. И чакаме панелите, защото нищо не може да се случи без тях буквално, докато не дойдат панелите. Няма как да се направят стени, няма как да започнат те да се шпакуват, няма как да се направи нивото на пода. И така, такива неща се случват по къщата, всичко друго си върви перфектно. Аз забравих да ви кажа, че ние правим къщата без кредит. Значи може да си представите каква мъка е това. Смисъл, колкото и пари да изкарваш, те никога не стигат за този ремонт, защото той е бездънна яма буквално. Всичките спестявания, които имахме, си ги давахме за това да си я купим, да направим основните неща,
както видяхте, направихме изолация отвън, платили сме част от материалите, които чакаме да дойдат и общо взето всичко друго се случва без никакви кредити никъде. Така решихме да го направим, защото искаме да си я направим без никакви задължения към никой и в бъдеще, ако решим да правим нещо с кредит, то да бъде някакъв апартамент в някакъв по-голям град тук около нас. Може би мислим за Пловдив или София, но все още не сме решили на 100%. Първо да приключим това приключение и тогава ще мислим за нещо в друг град, което най-вероятно ще бъде в София, защото ние много често имаме работа в София и пътуваме много често до София и със сигурност един така достаен апартамент би ни свършил перфектна работа, вместо всеки път да плащаме хотели. Какво друго? Имаме си нова кола, която кола всъщност, сега ще си кажете сигурно за какво ви беше кола, като правите ремонт, правите къща. Ами ще ви кажа защо ни е тази кола. Тази кола всъщност на нас ни идва почти безплатно, просто защото работейки с Fitline, те имат програма, която ви предлагат възможността ви да се възползвате от нея, като те всеки месец ви дават определена сума пари спрямо позицията, на която сте в компанията. Затова си плащате вноската на колата. В момента нашата вноска излиза почти нула всеки месец, т.е. парите, които получаваме от там, покриват вноската на колата ни, т.е. само първоначалната сума, която дадох като първоначална вноска беше от нас, когато се продадох моята стара кола, взето платихме първоначалната вноска и така. Затова ни е тази кола, просто защото тя ни излиза почти безплатно и е на наше име, т.е. когато, ако нещо евентуално се случи, тя просто си остава на наше име и не я губим. И това е просто уникална възможност, която тази компания ни дава, затова решихме да се възползваме от нея. Може би ако беше при други обстоятелства, никога не бихме се взели в този период от нашия живот, чисто нова кола от магазина, защото имаме много по-важни неща, които трябва да направим. Аз влизам от тема в тема, но наистина това видео е life update. Знаете ли, че сега ще ви споделя още нещо. Тема следваща, номер 5000. Не знам вече докъде бях стигнала. Започнахме да ходим на психотерапевт с Йоана. Първото нещо, заради което започнахме да ходим на този психотерапевт, е защото тя, казвам психотерапевт, а не психолог, защото има разлика. Хората, които са запознати, знаят. Сега аз няма да се правя на специалист, за да ви обяснявам. Но започнахме да ходим на психотерапевт с нея, защото тя имаше проблем с окото, с очите. Аз ви бях споделила някъде в сторита. Имаше проблем, защото когато ни заваля градушката тук в Нова Загора, тя беше свидетел на всичко това, което се случи. И беше много, много изплашена. Чакайте да видя дали снимам. Лира, Йоана разбира. И разбира по деца. Затова и се стресна толкова много и получи този тик на очите. Затова и аз потърсих специалист. Ляхме и куршум, ходихме при различни баби с различни неща, така по бабишки да й помогнат, но честно да ви кажа, нищо не се промени. Знаете, че аз ги лекувам изцяло с хомеопатия, много рядко стигам до традиционната медицина. Понякога се налага и няма как, но да, много рядко стигам до нея, но знам и съм виждала много пъти подобрения, така, емоционално, психологически състояния на хора около мен, които главно се така лекуват с тази холистична медицина, когато приемат хомеопатични, то не е лекарства, ами така, добре да го наречем лекарства, намират подобрение в тяхното емоционално състояние, затова и аз веднага потърсих нашата хомеопатка, с която работим, така и се лекуваме, да ми каже какво да й давам. Аз и дадох няколко пъти. Имаше известно подобрение, но в момента, в който ние направихме няколко посещения при психолог, при психотерапевт, аз забелязах драстична промяна в нейното поведение. Започна да спря да прави този тик с очите и всъщност говорих с психолога в детската градина да я взима така по-често няколко пъти в седмицата, за да си говорят и така тя да получава допълнително внимание от още един човек. Искам да ви кажа, че аз като родител винаги съм мислила, че възпитавам децата правилно. Винаги съм мислила, че четейки, слушайки различни подкастове, аз прилагам нещата и нещата се случват. Само, че въобще не е така, хора. Определено аз препоръчвам на всеки един родител, който има възможност да посещавате психотерапевт заедно с децата си, защото децата наистина това, което казвам,
казват, първите 7 са много важни, не е клише. Аз го видях това нещо с Йоана. Ще ви кажа защо. Това видео може би ще стане много дълго, но ако ви е интересно, може да засегнем тази тема в някои от следващите видеа. Когато Йоана се роди, тя беше сама, тя нямаше сестра. На 2 години обаче тя се здоби с сестричка, която сестричка съответно е бебе. Йоана на 2 години също е бебе. Обаче това бебе е свикнало да бъде само с мама. Но сега има друго бебе, което взима вниманието на мама. И тогава аз не осъзнавах, че всъщност в нейния малък мозък започва да се поражда мисълта, че тя има конкуренция от страна на сестра си и дори да не ми е показвала, че ревнува от сестра си. Всъщност тя е ревнувала на подсъзнателно ниво. И цялото това нещо в момента излиза, защото те двете, особено Йоана към нея, е в постоянна война с нея. Алина почти не я отразява, защото може би са различни характери, със сигурност са. Но войната е от страна на Йоана. Постоянно са ревнуваване, постоянно търсене тя защо има повече от мен. Или дори да не е така, аз никога не съм ги делила. Та, със ето това състояние аз не можех да се справя и не знаех какво да правя. И супер много се радвам, че намерих специалист тук в нашия град, защото знаете, че ние сме в Нова Загора. По принцип в малките градове е много трудно да намериш добър специалист в каквато и да е така сфера, защото хората бягат по големите градове. Та с помощта на специалист искам да ви кажа, че ние успяхме да преодолеем първо тика с очите и второ кризите, в които тя изпадаше. Защото това, което говорим с терапевката, Йоана има емоционално развитие на по-голямо дете, но всъщност е в тялото на малко дете. И много често се получава така една война на светове в нейната глава, че тя е голяма, но всъщност е физически малка и нещата, които тя иска да прави и я вълнуват, всъщност за нея не са позволени. Защо се получава така? Все още не можем да стигнем до отговора защо се получава така. Може би защото Йоана е много заобиколена от големи хора. Моята сестра е голяма, другата и Леле е голяма, Чичо и е голям. Ние живеем всички в един град, почти постоянно сме заедно и общо взето нейната среда много често е била покрай големи хора. Тоест средата с децата на нейната възраст е само в детската градина и пред блока. Но като цяло в къщи и така, в по-голяма част от времето и в средата е между големи, просто тя вижда този модел на поведение и иска много бързо да порасне. Затова и така се получават тези емоционални кризи, в които тя изпадаше. Ще ви разкажа набързо и какви бяха тези кризи. Искам да ви кажа, че това за мен беше изключително голям шок, когато се случи за първи път. Тя започна да блъска, да крещи, да вика, да изпада в едни състояния, в които аз наистина не знаех какво да правя. Като родител, като нормален човешки индивид, първоначално ми идваше просто да хвана и да я удара два шамара. Но това със сигурност не е правилно, защото тези емоционални кризи се случваха за някакви наистина дреболи. Буквално дреболи, коя рокля ще облека и защо роклята ми не е изпрана. Но успявах да запазя самообладание, точно заради това, че същия период, с който започнаха да се получават тези кризи, ние посещавахме психотерапевт и аз бях психологически подготвена, ако евентуално се случи нещо такова, аз какво трябва да правя. Та в тези ситуации просто успявах да запазя самообладание и в последствие започнах да ги контролирам. Тоест да не изпускам контрола като родител в една такава ситуация, в която се намира моето дете, което не знае какво да прави с емоциите си и не знае как да борави с тях. И към днешна дата, вече може би месец по-късно, да, за толкова кратък период, знаете, че децата в тази възраст се моделират много бързо и много бързо попиват. Месец по-късно искам да ви кажа, че ние от около 1 седмица или 2, вече нямаме такива емоционални състояния, но искам да ви кажа, че и паралелно ние ходим на хомеопат, който така и предписва съответните медикаменти, които да и помогнат тя на вътрешно подсъзнателно ниво да умее да борави с тези чувства и емоции, които е връхлита така буреносно в определени ситуации от живота й. Тя е много емоционална по принцип. Предполагам, че голяма част от децата в днешно време са емоционални. Искам да ви кажа, че Йоана не е от децата, които гледат много телевизия, нали, защото това беше един от основните въпроси, които получих аз от психотерапевта. Тя гледа ли много телевизия, гледа ли много телефон, лаптоп? Не. Йоана не е от тези деца. Аз никога не съм ги
ограничавала от екранно време, никога не съм ги ограничавала от това да не ползват телефона. Винаги съм им давала и може би заради това те не проявяват интерес към това нещо. Тоест, за тях гледането на телефона нещо е в рамките на 10 минути. 10 минути им стига и те остават телефона и търсят друго занимание, с което да се занимават. Дали ще си играят с играчките, дали така отскоро с двете започнахме да отсветяваме, да пишем различни неща. С Йоан от повече време, но нали вече включвам и Алина в тези занимания, защото тя поставя детска градина. Та, децата в днешно време имат много фактори, които така да ги изнервят и да допринасят до това състояние, в което Йоана започна да изпада. И ние като родители също сме изключително изнервени от ежедневието, което ни заобикаля. Затова ви съветвам, ходете на специалист. Това е най... Един човек е себе осъзнат тогава, когато осъзнае, че има нужда от помощ. Когато вие осъзнаете, че имате нужда от тази помощ, вие стигате едно ниво на себеосъзнаване. И в това себеосъзнаване на вас ще ви бъде много по-лесно да приемате съвети от друг човек. Да приемате, че вие не правите нещата по правилния начин. Защото аз доскоро вярвах, че аз няма какво повече да науча. Аз си чета, аз слушам подкасти, слушам Мадлена Алгафари, защото тя така много хубаво говори за възпитанието, развитието на децата, но определено съм грешала в много посоки, а определено съм правила някои неща доста правилно. Но човек има нужда. Още нещо ще ви шокирам. И с Николай започнахме да ходим на семейна психотерапия. Това е нещо, което аз исках да направим от много време, но всъщност последната капчица, която преля чашата и той да се съгласи да ходим на семейна психотерапия, последните две капки бяха състоянията на Йоана, защото ние не знаехме как да се справяме с нея и с нейната емоционалност като цяло. Другото нещо беше къща. Наистина, строейки дом, особено едни млади хора, айде вече не сме толкова, нали, не сме по на 21-2, ще станем по на 30 съвсем скоро и двамата. Но строейки дом, едни млади хора с бурни емоции и нрави, това е едно страхотно изпитание за тези хора. И наистина, оцелеят ли ви отношенията след като си построите вашия дом, сте бетони, няма какво да ви мръдне. Определено, докато при нас се случваха тези неща с къщата, взимане на решения, неговата работа, моята работа, защото ние работим в коренно различни сфери, макар че нещата с инфлуенсърството и нещата, които аз правя, той активно се включва в тях, но той работи и за баща си. Казвам и за баща си, защото много хора смятат, че работейки при баща си, този бизнес е изцяло негов. Не, той работи за баща си и получава заплата всеки месец. Тоест неговите приходи не са неограничени, както и моите приходи не са неограничени. Но пък ние имаме един общ бюджет. Но ето тук идва така момента, в който ние като семейство, вече с две деца, строейки дом, работейки, цялото това напрежение, ежедневие, от всякъде някой те дърпа за нещо, постоянно нямаш време, в един момент започна да рефлектира на нашите отношения. Особено когато дойде време да взимаме някакви решения за къща. Не, че сме имали някакви разногласия, но трябва ти пари, те не стигат, кой за какво ги е пръснал, кой какво иска, пък не може. Нали, е такива дребни неща. Буквално хората, както казват, битовизми дреболи. И аз един ден му казах, виж, ако искаш наистина да си запазим отношенията и да бъдат така, както са били винаги, и ние да имаме така един добър тон на разговор, едно добро разбирателство, трябва да започнем да ходим на психотерапевт. И за мое очудване, той каза окей. Защото знаете, че мъжете малко по-трудно се пречупват, когато стане въпрос да правят нещо със себе си, още повече то да бъде някакво духовно ниво. Ние жените сме по-духовни за разлика от мъжете. Той каза окей. Аз веднага звъннах в Стара Загора, намерих така семейен консултант и ходихме на нашата първа терапия. Съм изключително щастлива, защото всъщност аз си доказах, че има как да бъде по-добре. И че когато си себе осъзнат, това става много по-лесно. И много се радвам, че в днешно време хората започват все повече да се себе осъзнават. И масово забелязвам, защото аз гледам много YouTube. Аз обичам да съм в YouTube. Харесвам и тази платформа. Това ми е любимата платформа. Все повече хората търсят начин как да го направят това нещо, да се себе осъзнаят. Масово виждам как всеки ден се появяват различни подкасти, в които се говори за психологията, за емоционалното състояние на хората. Изключително много се радвам от този факт, защото
Защото ако всеки един от нас започне да подобрява себе си и всеки един от нас започне да ходи на психотерапевт, ние ще живеем в едно по-балансирано място, в едно по-хубаво време, защото няма да има този досаден чичко за тебе, който ти бибитка постоянно, защото бърза за някъде, защото ако ходи на психотерапевт съответния човек, той ще знае, че живота е буквално един миг. И няма за къде да бързаш, няма за къде да си даваш толкова много зор. И да, малко така изпадам в подробности, но имах нужда да запиша това видео, защото много исках да изляза и да ви разкажа какво се случва с нашия живот. Не се чувствам длъжна в никакъв случай, но пък знам, че има хора, които им е приятно да слушат моите видеа, да слушат моя глас и така да се себе, да се разпознаят в нашето ежедневие, в нашия живот. И по един или друг начин знам, че снимайки това видео и правейки тези признания, ще накарам дори 1% от вас, гледащите, да се замислят за себе си, за своето емоционално състояние и могат да направят нещо хубаво в живота си, да поемат някакъв нов път, нова крачка. Нали знаете, че на всеки 7 години човек преминава през нов цикъл от живота? Тоест първите 7, на 14, на 21, на 28, искам да забележите, като се върнете назад във времето, как точно в тези периоди, когато изтичат тези 7 години, примерно 28, ти наистина започваш нов етап от живота. Искам да ви кажа, че когато аз станах на 28, това беше преди 2 години, тази година ставам на 30, преди 2 години беше моето първо посещение при нов хомеопат, при който започнах да хода. Човек, който ми отвори супер много майндсет, защото аз изгледах всички филми на Марвел. Който е гледал Марвел, знае колко много тези филми ти отварят кръгозора, съзнанието и как започваш да виждаш някакви малки неща, които се случват в ежедневието. Когато гледах Вечните, така, може би тези, които не гледат Марвел, ще искат да скипнат тази част. Когато гледах Вечните, малко след това, аз отидох на хомеопат, нов хомеопат, който е един от даже бих казала най-добрата в България. Казва се Вилма Михайлова, работи в София. Казвам го това нещо, защото знам, че има въпроси. Работи в София в медицински център Кирон. Тя е завършила английския хомеопатичен дворец, нещо е такова. Може се сета, има информация за нея в сайта. Та когато отидох при нея за първи път и тя ми каза нещо много интересно, което кореспондираше с филма, който бях гледала буквално преди една седмица, Вечните на Марвел. И тя ми каза, знаеш кой е този зад мен? Това е създателя на хомеопатия. Този човек е от Вечни. Този човек идва за да ти покаже нещо и да ти даде нова иновация. И този човек изчезва в пространството. Той идва, дава ти това нещо и изчезва. Тоест никой не знае къде отива, какво се случва с него. Точно за това се говори във филма Вечните на Марвел. Има вечни хора, които живеят в развитието, еволюцията на света, на вселената, които идват, дават ти нещо, някаква нова иновация, дават ти работа, дават ти ток, дават ти двигателя с вътрешно горене, дават ти огъня, дават ти всичката нова иновация, те ти я дават и стоят и наблюдават как ти еволюираш, как себе усъвършенстваш. И всъщност на мен ми стана много странно, как аз съм гледала един филм, който е малко по-съвременен, малко по-нетин, но по-скоро не очаквах човека, който е на 70 години, да ми говори за Вечните и за това, че всъщност тези хора едва ти дават някаква иновация. Супер много ме впечатли. И тогава всъщност аз може би започнах цикъла на моя живот. Нов цикъл от моя живот. В който, когато аз си направих първото интервю с нея, защото първия преглед на хомеопатията е интервю. Когато аз направих интервюто с нея, тя ми каза, ти си от хората, които водят. Ти си от хората, които работят. Хората, които искат постоянно да правят нещо. Тоест ти не можеш да стоиш и да не правиш нищо. И аз имах един момент в живота си, в който децата като бяха малки и не можех да правя нищо. Почвах ново, свършвах го. Просто нямаш как да си постоянен в едно нещо, защото децата не ти дават възможност да си постоянен в това нещо. Аз бях изпаднала в една мини депресия, в която казах, Боже, кога ще дойде момента, в който аз ще мога да работя. И точно тогава тя ми даде насоки, какво мога и как мога да го направя. И много ми помогна. И точно тогава всъщност се появи Fitline, точно тогава на мен се зароди на идеята, че аз мога да си направя сайт в бъдеще, защото тази идея, колкото
и да е спонтанна, защото тя наистина се случи много спонтанно, толкова и е обмислена във времето назад. Защото аз още от момента, в който се роди Йоана, исках да си направя сайт отново и да работя онлайн, защото на мен това ми е страстта. Да опаковам, да публикувам, да мисля дизайн. Аз съм буквално думата креатор. И на мен е целият този процес в създаването на нещо, на един продукт, ми доставя страхотно удоволствие. Знаете ли, аз в неделя си лягам вечерта и само си мисля вечер как ще стана в понеделник сутринта, ще оставя децата на градина и ще започна да опаковам пратките от NJ Shop. Толкова съм откачена, да, но човек трябва да свикне и да започне да обича себе си, да живее със странности и да обича странностите. И когато половинката ти също започне да обича твоите странности, тогава наистина започва да цари един мир и едно разбирателство. Това са едни много дълги теми, които на мен са ми много интересни и ако на вас са ви интересни, мога да ги засягам по-често в моите видеа. Това беше моя лайф апдейт, а всъщност исках да ви разкажа как се роди идеята за NJ Shop и с това приключвам видеото. Всъщност NJ Shop наистина дойде много случайно в живота ми. Първата братовчедка на Николай е годеница на човека, може би с най-голяма производствена фабрика, която произвеждат различни персонализирани продукти. И тя ми звъни един ден и ми вика: "Абе, Ник, искаш ли да направим нещо заедно? Някакъв мърч, някаква колаборация, в която да направиш дизайн на нещо твое и ние да го направим." И аз си казах: "Ми да, то на мен дай ми идеи." Само когато някой ми се включи с идея, аз съм първа. Дойдоха те от Пловдив до Нова Загора един ден. Седнахме го, изговорихме го. Буквално ми трябваха 2 седмици, в които аз седнах, направих си сама сайта. Ще ви разкажа. Ще направя видео и това как се прави на сайт сам. Защото аз съм много самоука. Аз не съм ходила хора на никакви курсове. Аз съм ходила само единствено. Сега се записах на курс, който е Instagram ескалатор. Записах се просто, защото и като природителството, аз си мислех, че знам всичко, тъй като социалните мрежи, аз си мисля, че знам всичко, но сега има неща, които на мен ми липсват като знания и затова започнах и да се оглеждам за различни курсове. Та на мен ми трябваха само 2 седмици да си направя сама сайт. Направих си сама сайт през платформата на CloudCard. Ще ви разкажа и за това в следващото видео. Седнах и си викам сега, какво ще правя? Какви продукти? Минах през чанти персонализирани, минах през тефтери, минах през хавли, минах през спално бельо. Минах през пижами, знаете, че имах и пижами. И в един момент си казах: тениски. Лято е, тениски. Мислехме да правим и много готини турбички за плаж, но може би ще ги пуснем до година с много интересни надписи. И така, просто направих няколко дизайна на различни тениски, изпратих им ги, те работят с дизайнер, който го доусъвършенства. Направиха първите брокдери, първите надписи и щампи и аз пуснах сайта. Без да му мисля, разбирате ли, смисъл, станах един ден и си казах: "Абе, имам снимките, имам готов сайта, трябва да го пускам вече това нещо, няма какво да чакам." Пуснах, публикувах и хора, сайта буквално почна да гърми. Не знам какво се случи, не знам. Наистина не знам това с тениските как тръгна. Съвсем на майтап, съвсем на шега. Сега вече имаме много по-големи планове. Обмисляме да пуснем билборди, обмисляме да работим в колаборация с различни абонаментни кутии. Имаме много идеи. Казвам имаме, защото го правим заедно с Николай. Той се включва не толкова активно, но пък искам да ви кажа, той ми помага изключително много и с идеи, и с и само с подкрепа, и само с това да ми вземе пратките и ги закара до еконт, защото аз в момента съм мултитасквам на 100%. Все още не съм прегряла, но искам да ви кажа, че аз имам умението да си взимам почивка и може би забелязахте, че в началото на лятото всяка седмица бяхме на различно място. Просто така събрах енергия, в която знаех, че лятото ще ми трябва, защото знам, че лятото трябва да натисна и да работя. Сега август месец ми си казва, че никъде няма да ходим. Николай си работи по къщата, аз работя по така изкарването на различни модели за есенна колекция, защото там има много готини идеи, които мисля да пуснем съвсем скоро. И така, просто NJ Shop стана толкова обмислен, но и толкова спонтанен. Просто защото имах друга идея за NJ Shop, но пък така е трябвало да стане. Аз вярвам на вселената и това, което изпраща тя, че трябва да го вземеш и да го живееш. И започнах да манифестирам много усилено, но затова в друго видео, че стана вече сигурно 1000 часа това видео. Надявам се да сте получили така информация какво се случва в нашия живот, на какъв етап сме и ще се видим в следващото видео. Пожелавам ви прекрасен ден или вечер, в зависимост от това кога гледате това видео. Чао!